Знака. Така. Готово. Никой не го казва. Браво. Аз ще Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear you. Happy birthday to you. Хайде сега само. Хайде сега тебе да те чуваме на микрофона. Коя песен? Пълна от детската. Я, коя беше? Я. Чакай да си видя целият торт. Сега се ти за Да види къде е имота. Сега не диви някой да говори там. Айде, че Да види, мама! Таси, чуваш ли ме? Да види, мама! Отвън. Мама е на терасата. айде, мама, айде. Ето. Мен лошо ми става като лошо. Да, сложи ми тук ли, мама? Добре. Айде, слушайте тортата да... Той ще пее, тортата ще стои на масата да слуша. Да, айде. Да слуша. Айде, да се главя. Тортата да се слуша.